Здравейте, уважаеми участници в лоялната програма Danone Select. Днес тук сме с нотариус Хаджиева и ще изтеглим победителя, който ще спечели голямата награда, именно 2 броя телевизора. Жребия се тегли за месец ноември. Нотариус Хаджиева, това е софтуера, който съдържа всички участници спрямо броя талони, които са спечелили в месечната игра. Посредством натискането на старт бутона, програмата автоматично ще генерира името на печелившия. Натискам старт бутона, за да разберем кой ще бъде късметлията. И късметлията е обект Octavio Gold EOD с адрес улица Борис III, номер 37. Като собственик е посочен господин Васил Покраев. Няма име за отговорник на млечната категория, това предполагам, че предстои да се уточни. Имената на печелившите са записани в протокола, който подготви нотариус Хаджиева.